за... Да, но въпреки това за мен беше много голямо удоволствие да наблюдавам тази композиция. Музиката на Селин Дион, гласа на Селин Дион изключително въздействащ. И абсолютна наслада беше. Сега влизаме в... рязко сменяме темпото. И стила. И стила. Маргарита Колосов. Stare zitti e buoni, qui la gente è strana tipo troppe notti stavo chiuso fuori, non li prendo a calci sti portoni, sguardo in alto tipo scalatori, quindi scusa mamma se sono sempre fuori, ma sono fuori di testa, ma diverso da loro, e tu sei fuori di testa. Танцови стъпки комбинирани с трудно с уреда, даже две. Интересно лаване от рисков момент.